Здравейте на всички! Започва днешното издание на темите. Следим в развитие казуса около искането на главния прокурор Иван Гешев до Конституционния съд за тълкуване на основния закон, в какви случаи държавния глава е недосегаем и до каква степен се простира неговия имунитет. Днес и президента Румен Радев даде изявление по този въпрос. След това изявление пък прокуратурата даде подробности за това досъдебно производство, което стана повод за питането на главния прокурор до конституционните съдии. Актуалната тема от днес ще коментираме с гостите ни в студиото, журналистът Евгений Петров и политолога Иво Инджов. Здравейте! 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 Преди, може би, по-малко от половин час прокуратурата пусна подробности, които може би не са все още така достояние на нашата аудитория. Затова ви предлагам да чуем тези записи, които разпространи прокуратурата, и ще започне нашия разговор. Те са свързани с това досъдебно производство, което е срещу командира на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков. Него имало и данни за престъпление, извършено от президента Румен Радев. Звучи сензационно, но нека да чуем. От компи тук почнаха да пристигат ни документи заливащи. Аз до сега държах положението и нищо не пращах. От сега почнаха вече официални писма да пращат. Да. Аз съм дал указания, какво може да не пращаме, няма да го пращам. Но все нещо трябва да отговоря. Ами по въпроси сега, какви заповеди там са издавани, пък какви договори са сключвани, пък разни такива щуроти. За какво по-точно ми кажи? Ами става въпрос за назначаването на Да. И за това какви договори е имала, ползвала ли някакви жилища, кой ги е плащал, някакви такива простоти, те ги четат от съда и тя ги пращат на нас. А до сега, между другото, на Авантов тук ровеше и инспекторски проверки ни пращаше, защото нали, той лично се беше явно ангажирал, но сега явно официално по този ред са почнали да работят. Кой, от кого са писмата? От той е заместник-председател, който е сега на... Да. Добре. Ще се обади там Митко или Христозов да ме тържиш в тържане. Знам ги. Това са абсолютни простоти. Знам ги. Да, смятай, че тук ще бъде много... Това, което просто като отговор няма... Ще гледаме да го изчистим. Може отговора да го видим и тук, защото Христозов е изнамерил всички документи, има си наредба, обявена със заповед, наредба на министър на отбраната за връзка с обществеността, която казва какво да се прави, когато няма титуляр. Или цивилен служител. За какво да даваме обяснение? Ние ще кажем, нямаме тези данни и въобще аз, ако сега е юриста, тук ще го викна да ми даде юридически съвет, ненужната информация въобще няма да я прави. Добре, айди, ще се обади там името и да стиковате нещата. Да, добре. Добре, хубаво. Окей. Айде, лек ден. Добре, благодаря ти. Извинявай, така, ама... Господин Петров, много ясен разговор, чу се всичко. Свързано е явно с назначаването на съпругата на президента Десислава Радева като пиар на военновъздушните сили, докато Радев е бил командир. По времето, когато тя не му е била съпруга. Да. Да, очевидно за това става дума. Вероятно има и други неща, но някакси е малко смущаващо от генерали на високи постове непрекъснато чуваш думата простотии. Това малко ме смути, но това, разбира се, като една забележка, прави впечатление, че прокуратурата и президента вече в рамките само на буквално 24 часа започнаха един своеобразен диалог с коментари, обяснения, записи, тъй като очевидно, и това стана ясно на когато президента правеше отчета си за третата си годишна, стана ясно, че той иска да... На него самия не му е ясно за какви неща става дума и за какво точно. И прокуратурата фактически в момента отговаря. Но
ние сме още под въздействието на малко на емоциите около този случай, защото действително това е много непривично за президента да се атакува президента по този начин. Казвам непривично, невъзможно. И както винаги юристите тук са в... Аз за това не мога да дам някаква конкретна позиция, защото юристите, както винаги, тук са на две противоположни мнения. Аз слушах и то конституционалисти, т.е. толкова е сложна материята, че в нейната конкретика, вече ако да влезем в специалната материя, професори или преподаватели по конституционно право са на различни мнения по въпроса дали е ясен член 103 от Конституцията или не е ясен. Нали? И то всъщност главният прокурор иска точно това разяснение от Конституционния съд да кажат докъде се простира имунитета на държавния прокурор. Не, става въпрос, че едни конституционалисти, примерно като Петър Славов, казват, че съдържанието на член 103 е напълно ясно и няма какво да се пита. Да. Докато на обратното мнение, да речем, е професор Близнашки. Близнашки. И доколкото разбирам, и други юристи коментираха факта, че действително има непълноти и трябва веднъж завинаги някои неща да се изяснат. И сега очевидно с тези записи ми се струва, че прокуратурата показва защо е поискала това тълкователно решение. Господин Инджов, виждате ли атака от страна на прокуратурата към държавния глава, защото чухме такава квалификация, предполагам тя ще бъде използвана навсякъде в медиите. Ето главният прокурор влиза в политическата игра с атака към държавния глава. Според мен неяснотите около този член 103 действително би било добре да си изяснят. Но ако разгледаме момента и контекста, в който това става питането на главния прокурор до Конституционния съд, оставаме с впечатлението, че има атака. А сега не знам дали е война, защото още не знаем как се развият събитията, но със сигурност има атака. И тук възниква въпросът от кога е този запис, с който разполага прокуратурата, защо е пуснат точно сега, а не да речем, ако е преди една година, защото не е пуснат преди една година. Те първо ще се анализира съдържанието на записа. Аз още не бих искал да се произнеса категорично. Със сигурност дебатите ще се водят по уста на това, има ли намеса на президента в дали осуетил проверката на КОНПИ. Ние виждаме от това, което той ние чуваме, всъщност ние не виждаме, чуваме, че той е абсолютно убеден в невинността на предприетите действия по назначаването тогава на Десислава Радева като пиар на военно-въздушните сили, така че твърде рано още да коментираме съдържанието. Той има и още един запис, но той е доста шумен. Аз се опитах да го чуя преди началото на предаването, но по-добре нека изчакаме да бъде дешифриран. Абсолютно, сте прав, за да не няма някакви неясноти. Да, но със сигурност, но има очевидно сблъсък между главния прокурор и президента. Надявам се, че той няма да премине в междуличностна война. Ако е сблъсък, си остане на нивото институции, но действително въпросът е защо точно сега прокуратурата. От друга страна, защо примерно президента може да се сблъска с главния прокурор, тъй като главният прокурор следващите 7 години няма да бъде нито избиран, нито назначаван и така нататък. Няма какво да се сблъскват. Ако има, да кажа, някаква политическа сила, някакви избори или кампания, аз разбирам да има някакъв сблъсък, но тук няма такова нещо, господин Петров. Струва ми се, че кампания има, ако може да се нарече точно кампания, това е. Това са действията на президента, свързани с и дебатите, свързани с възможността за промяна в Конституцията. И това беше изтъкнато вече като един от възможните мотиви за този, как го наречем, спор, блъсък. Не мога да го определя точно, но това може би е едно от нещата, въпреки че президента категорично отрече. Той каза, не, това не е така, но институциите действително винаги правят това. Те никой няма да каже, да, точно това е повода. Нали? Никой от нас не очаква журналистите да се чуе такова нещо. Но този скандал, да го наречем, или тази размяна на позиции, на реплики, засенчи самия отчет на президента днеска, в
който той говореше за смяна на политическата система. Сега много политици обикновено предизборно се изкушават да кажат, примерно, смяна на модела, какво ти да значи това. И когато ние ги питаме какво е това смяна на модела, не трудно могат да обяснят, но смяна на политическата система ми се струва доста сериозно. Дали се говори за някаква промяна на Конституцията, свързана само с... или дебат, който да започне за промяна на Конституцията само в рамките на правомощите на прокуратурата, или пък има и нещо повече. Един колега вече коментира, че може би един от вариантите е идеята за полупрезидентска република, нещо като във Франция. Не знам, те първо ще видим. Далеч съм от мисълта, че ще се върви към такива промени. Президента казва в речта си, че става въпрос за промяна на Конституцията по отношение на съдебната система. Нищо не е прецизирано до момента. Няма конкретно предложение. Интересни ще бъдат неговите предложения. А сега, надали тези промени, ако хипотетично се случат, защото трябва да се променя Народното събрание, да, и така нататък, те надали ще засегнат мандата на сегашния главен прокурор. Те ще бъдат, според мен, насочени в бъдещето. Така че президентът в момента не представлява заплаха за главния прокурор. Развитието на сюжета през последните няколко дни поставя президента в по-благоприятна светлина. Общественото мнение, според мен, преобладаващата част ще го възприеме като жертва на някаква кампания, и главният прокурор ще трябва да доказва, че действа принципно, а не под влияние на някакви други фактори. Според мен има и друга теза, която вече чувам, че това разследване, досъдебно производство, което се води срещу командира на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков, може да е свързано с закупуването на нов боен самолет от нашите военновъздушни сили. Да, има ли такава връзка? Аз не бих спекулирал, защото много ясно се видя политическият диктат за купуването на тези самолети, как мина, как се случи, как България се съобрази изцяло с един чужд интерес, без да се получи достатъчно експертна дискусия. Вие, господин Петров, какво мислите? Дали е възможно такава връзка? Аз също не бих искал да спекулирам, просто искам да напомня, че по един много завуалиран начин, преди доста време, когато президента, още когато беше служебното правителство, което той ръководеше, и се обяви ясно за в полза на Грипен, малко след това, дали е било спекулативно, дали не, той беше заподозрян в това, че е възможно да се облагодетелства от тази сделка. Говореше за някакви 5 милиона причини, а и такива неща, нали, които... Това са как хвърлени политически реплики във въздуха. Да? Представете ли си, ако имаше запис за нещо подобно, дали щеше да бъде... Не, аз само споменавам, държан и съхраняван. Че може би се... Защото сега са на мода записите, прокуратурата работи с записи. Аз само отбелязвам, че се събужда някакви стари подозрения, може би по този начин по въпроса на колегата. Утре предстои вот на недоверие. Какви ще са политическите последици от днешната новина, която обсъждаме с вас? Ще успее ли опозицията по някакъв начин, защото опозицията трябва да събере 121 гласа на народни представители, за да свали кабинета на Борисов? Господин Джов. Категорично ботът на недоверие няма да мине заради подкрепата, която има ГЕРБ от страна на Воля, която се оказва поредната патерица на тази вече управляваща почти 10 години политическа сила, а и подкрепата на превърнали се в независими депутати, депутати от Атака, нали, които се превърнаха в независими депутати след развода в малката коалиция на Обединените патриоти, те ще крепят правителството, защото нямат интерес от предсрочни избори, тъй като почти нямат никакви шансове отново да се озоват в парламента. Така че вотът е обречен, но е добре все пак, че се стигна до него, да се изговори още по-категорично проблемът за безводието, за проблема с боклуците, за мръсният въздух, въобще за екологичната криза в България. Напълно е възможно днешното събитие, днешната новина да засенчи истинските дебати по този вот, но все пак нека видим какво ще се случи. Господин Петров, вие сте наблюдавали не един вот на недоверие в
нашия парламент последните 30 години. До сега няма успешен такъв. И нито един, който да е минал. Да, точно така. Значи, аз не знам точно какво влияние ще окажат днешната ситуация около президента и главния прокурор утре на дебатите, защото ние... Дебатите минаха, всъщност гласуването. Гласуването, да. Лапсус. Значи, ние сме, може би, малко, все още доста гореща темата и тя ще си намери своето развитие. Какво имам предвид? Може би са забравили зрителите, че президента Плевнелиев също мина през такива неща. И точно заради това, защото не беше изяснено какви са правомощите на прокуратурата и кога трябва да спре. Това беше по един сигнал на Бареков. Проверяваха му се някакви сметки. След това беше прекратено. Не се знаеше дали може да има досъдебно производство, дали да има разследване, кой може да си позволи да разследва президента и така нататък. Така че тия неща минават и отминават. Въпросът е действително да видим какво ще стане от тук насетне, защото да, най-вероятно от утрешния пленарен ден може би ще бъде посветен на... ще засегне и този проблем, който съществува отнеска, защото трябва да напомним, че гласуването е в рамките на не повече от 4-5 минути. То няма нищо друго, освен гласуването. Те ще продължат след това депутатите да си карат по дневния ред. Има обяснение на вод, който се обяснение на отрицателен вод. Да. Само, че от отрицателния вод в случая... Както се знае, винаги може да има декларация на една парламентарна група, пък друга да отговори. Не, така, аз очаквам да има някакви декларации, свързани с този проблем сега, около записите. И аз затова ви опитах какви са политическите реакции. Аз затова, господин Джоб, вие как виждате и така закрием. Реакциите, които ще последват, ще не напрегнат ли още повече в момента ситуацията у нас, която и без това в момента, както казахме, предстои вод на недоверие заради сериозни доводи, водна криза, мръсния въздух? Ами да, ще има нагнетяване на политическата атмосфера, ще се втвърдят фронтовете, но добре би било в тази конфронтация, която между другото може да бъде и здравословна, ако в нея се спори и се стреля с аргументи, а не с някакви задни и с емоции, помисли и да. Цели. Той е без емоции, не може политика без емоции. Не, имам предвид, емоциите са хубаво нещо, но когато както казвате вие, да има и аргументи. Трябва да има аргументи, да. И моята лична прогноза е, че президентът така ще загуби подкрепата на част от дясното, което го подкрепя на плоскостта на анти-ГЕРБ настроението си, но за сметка на това ще генерира по-широка обществена подкрепа, като ще бъде привиден като жертва в развитието на този сценарий. Благодаря ви за тези експресни коментари, които последваха новината на деня. Само преди буквално няколко минути тези обяснения, които даде прокуратурата за това досъдебно производство, което породи този спор между президентската институция и главна прокуратура. Така завършва тази първа част с гости Евгений Петров и Ивоин Джоб. След малко продължаваме.